конете, влязъл да пасе. Още пред полицейски служител съм заловил коня по най-хуманитарен начин. Без да бъде обиждан, без да бъде удрен и беше сложен на ясла с вода и с храна. После собственикът му дошъл и срещу 100 лева поискал да освободи животинчето. Стоян обаче останал непреклонен. Ядосано ни развежда в градината, за да ни покаже поразиите. Боже, те се пускат животните и кога донат да ги търсят, влизат и вече пипат. Не, лъжат. Значи те влязаха, да. Ама моят знае, значи един път сега само с нощ. Титиха да го извадя, човека идва и му гони. С пушка ли и с брадва ли, не знаем. Не избягнахме. Проблемът се повтаря вече трета година. Ромите идват за по 2 месеца и работят за местна дърводобивна фирма. Отивам, сварвам го там, какво правим? Варя, викам, брадва или гърме го, ам гърмиш го ка. Полицая го ка, ам гърмиш го ка. И след това какво правим? След това веднага приберат. Мене ще ме приберат веднага. Вие видяхте с очите, че наистина е нетърпимо, въпреки че преди 10 на 15 дена лично с полицията съм ходила да ги гонят.